Здравейте на всички, аз съм FlexXD и днес ще подсъкаме малко Clash of Clans, за да ви покажа новите ми неща. Така, не знам дали съм ви показвал новия ми град, но ето ви него. Вече имам уизардите, да, и Ice Wizardите. Ето ги. Така, сега ще поатакуваме. Да видим. Не. Така. Не, то дава много малко капки. То си дава, но не е много, освен купи. Така. Не, мисля, че няма голям шанс. Ето. То го смазах. Карфетки няма такива. Мен, по-бързо. Да. Падна още един долар. Така. Рип. Така, то вече го смазахме. Айде! Айде! Няма какво да дава, направо го разцепи. То нищо не ми даде чак толкова много. Напротив, даде ми се всеки пари и капки. Така. Се апгрейдна. 150 000. Не. Сега трябва да се направя така, която не мога да направя. Те пари трябва да ги изхарча някакси. Идея, дайте ми идея, да? Сетих се. Тебе ще подадат на дъска не трябваше. Така. Сега ще си взема от тебе тези неща. Тебе не мога, но няма смисъл. Тебе. Така. Време за атаката. Много добра атака е това. Ако искате ми я копирайте. Няма да ви се съдя. Така. И това е атаката ми. 10 Ice Wizard, 6 Wizard, 8 балона и 1 барбарин. И това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, дайте им палец нагоре и до скоро.